Добричка прокурорка отива на съд заради злоупотреба със служебното си положение. Подробности по темата след малко. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН Добрич. Аз съм Николай Ангелов. Болниците чакат решение за пръстовия отпечатък. АПИ с мерки срещу заледяванията по мостовете. Специализирано звено антикорупция предаде на съд добричкия прокурор Румяна Желева. Обвинението е, че е използвала служебното си положение, за да набави противозаконна облага за съпруга си, както и лъжесвидетелстване пред разследващ полицай, съдия от административен съд и съдия от наказателен съд. Съпругът на прокурор Желева бил спрян от полицейски патрул, тъй като автомобилът му лъгатушил по пътя. Мъжът силно лъхал на алкохол, но категорично отказал проба с дрегер. Не представил и книжка. По време на проверката се обадил на съпругата си. Малко по-късно Желева пристигнала. Заявила, че е прокурор и попитала дали може да направи нещо, за да няма последствия за съпруга й. С появата й обаче мъжът станал агресивен към полицаите, нанесъл удар на един от тях, отправил закани и обиди. Задържали го за 24 часа. При задържането Желева отново напомнила за професията си. За деянията на съпруга е започнало досъдебно производство, последвало и дело. Прокурор Желева е била разпитана като свидетел. Тя обаче лъжи свидетелствала както за поведението на съпруга си, така и за това на полицаите. Спрямо нея е взета мярка за неотклонение подписка, предстои насрочване на дело в Софийски градски съд. Работна среща се организира в Добрич преди отваряне на мярката за финансиране на селскостопански кооперативи. Подчертани бяха преимуществата на сдружаването на земеделски производители. Маркетинг на селскостопанска продукция, къси вериги на доставки и предимство от участие в организации на земеделски стопани. Това беше основната тема на среща-семинар, който се организира днес в Добрич. За пореден път основният проблем, който беше маркиран, е, че в България е трудно да бъдат създадени работещи сдружения на производители. Основните проблеми като цяло са свързани с това, че няма достатъчно информация за пазарите, няма достатъчно информация за потребителите, към които те се насочват, но основният проблем е и това, че не оценяват достатъчно в висока степен възможностите да сътрудничат помежду си, както с производители със същия предмет на дейност, така и с тези, които са по вертикала, с търговците на едро, търговците на дребно, ако в случая говорим за едно по-голямо производство, което предполага такава по-дълга верига. Станимирова се базира на проучване, извършено на територията на област Добрич. Основните причини производителите да не искат да се сдружават са негативен опит от миналото и слабо познаване на възможностите, които кооперирането предлага за влияние на пазара. Изход от ситуацията със сигурност във времето ще даде изграждането на подобни партньорства, защото това е начинът, по който да се разработят и пазарите, насочени към външни потребители, т.е. да се изнася на една по-висока цена, която да удовлетворява местните производители. Организацията би дала стабилност и при късите вериги, в които производителите искат да търгуват директно с крайните потребители, смята икономиста. Производителите обаче са песимисти. Георги Димов от 10 години се занимава с отглеждане на зеленчуци, а отскоро и с етерично-маслени култури. Всеки различно мисли. Да не говорим, че повечето производители нямат въобще никакво образование. Агроном. Селскостопанско образование, производството, те се хващат, чули са, че от дадена култура са печели и са юрват. То си на практиката е. Да не говорим, че в нашия град реално има един агроном в зеленчукопроизводството. Георги Димов признава, че дребните производители съвсем стихийно сеят, без маркетингово проучване на пазара и пример за това са площите с лавандула, които непрекъснато се увеличават. Добруджа само е най-големият производител в света. В света говорим. И само Добруджа, не България. Той споделя мнението, че една организация би спомогнала за добре планирано земеделие, но остава песимист, че производителите могат да я създадат, базирайки се на личния си опит. Просто конкуренцията, пазара го налага да сме настроени ни срещу други. Пазара контролира всичко. Има пазар, всички са добри и са приятели. Няма пазар, всички са врагове. Заради дъмпинга от вносни зеленчуци, Димов смята изцяло да се преориентира към отглеждане на маточина. Дори подготвя увеличаване на обработваемите си площи от 40 на 80 декара. За продължително чакане на дълги опашки в КАТ Шумен сигнализираха граждани. За да регистрират автомобил, понякога трябвало да чакат с дни. За да могат да регистрират новия си автомобил още същия ден, хората се нареждат на опашки по тъмно сутрин. Еми, как няма се изнерви, що си чакане? И що става толкова бавно, пак не знаем. Не знам.
бавно ли става, не знам. Документи, всичко са готови на повечето хора. Що така става, не знаем. И по принцип постоянно е те. Всеки вожди ден. Идваш, 5 часа сутринта и не се знае дали ще минеш. Между 80 и 100 автомобила дневно преминават през КАТ Шумен, сочи статистиката на пътните полицаи. Според тях тази цифра е огромна. Имало и пикове по празниците, когато българи закупували колите си от чужбина и ги регистрирали в България. 4 са гишетата, които обработват нужната документация и всички работят с пълен капацитет. Нямаме работно място, което да не работи към момента. Една от причините може би е тази, че ежедневно, както ви казвам, обема на работа е много голям. Хората имат много автомобили, регистрират много автомобили. Аз лично познавам хора, мои познати, които имат по 4, по 5 автомобила. Сами разбирате, че и ние имаме някакъв капацитет. Работата в КАТ се увеличила рязко от около 2 години. Говорим за първоначална регистрация, промяна в регистрацията, прекратяване на регистрация, цялото обслужване, което касае регистрацията на автомобили. На две от гишетата обаче се извършва също и прекратяване на регистрацията, издаване на транзитни табели, което забавя работата по самата регистрация. Кметът на Шумен Любомир Христов разпореди тази зима в града да не се използва фракция по заледените улици. Тази седмица започват проверки по фирмите, които ще правят зимното поддържане на града. Фракцията тази година няма да се ползва в града, тъй като запушвала канализацията. Това коствало на общината допълнителен разход на средства и човешка сила. Аз лично ще проверявам дали се използва фракция в града. Фракция да се използва извън населените места, там където няма шахти за отводняване. Вие присъствахте през цялата обиколка, видяхте готовността на фирмата. Смятам, че е задоволително. Да се надяваме, след като завали сняг, да реагират своевременно и да почистиме града така, както го искат шуменци. Фирма Барс, която ще чисти 142 км пътна мрежа и селата, разполага с 25 гребла, 6 пясъкоразпръсквателни устройства, 5 цистерни за логиране на пътищата и друга по-малка техника. Като 20 гребла могат да бъдат извадени до първия час след обявяване на времето за почистване. Като останалите 5-6 гребла с малки закъснения. Мисля, че в така дългите години, които работим по тия въпроси, сме се доказали, че сме извършили правилни действия по почистването на крайградската мрежа, преди която държахме и републиканската. Разполагаме с доста богат арсенал от хора с голям опит. Средствата, които ще получи за дейността си, са близо 240 000 лева. В петък градоначалника ще провери фирмите Екомакс и РТК, които ще почистват снега в Шумен. Датчици, които ще следят температурата на пътното платно, ще бъдат монтирани в настилката по мостовете и виадуктите на главните пътища у нас. От Агенция Пътна инфраструктура ще разчитат на това, за да не се подценява риска от поледица. Поредица от катастрофи станаха тази сутрин на градовия мост в Русе. Първият инцидент е бил предизвикан от 20-годишна жена около 7.30 часа. Тя се ударила последователно в дясната и лявата мантинела и се завъртяла на пътя. Шофьорката, освен че се е оказала неправоспособна, била и без застраховка гражданска отговорност. Последваха още 5 катастрофи, причина за които стана заледената пътна настилка. Само преди седмица тук на градовия мост стана верижна катастрофа с повече от 6 автомобила. Преди ден кметът Пламен Стоилов пък се закани, че ще глоби фирмата, която не се е погрижила за почистването на моста. Въпреки че големите студове все още не са дошли и сега, когато сутрин температурите са около нулата, се образува тънка ледена пелена, която е предпоставка за тежки катастрофи. Причината приборите да бъдат монтирани именно по мостовете е, че настилката там изтива много бързо. Така и рискът от замръзване на влагата или водата е в пъти по-голям. От пътната агенция обмислят още една новост. Те искат да накарат поддържащите фирми да не хвърлят сол директно на платното, а да използват специални разтвори. Този начин на третиране се използва в градовете, а кметовете казват, че е значително по-ефективен от хвърлянето на сол и луга. По данни на Агенция Пътна инфраструктура, запасите от материали за зимната поддръжка на пътищата са достатъчни и вече са по складовете. Отмяна на пръстовия отпечатък иска регионалната колегия на Лекарския съюз във Велико Търново. Становището е взето на заседание на управителния съвет и адресирано лично до председателя на съюза доктор Венцислав Грозев. Медиците подчертават, че използването на биометрични данни от здравната каса не е законно и не трябва да бъде въвеждано в доболничната помощ.
Да се направи задълбочен правен анализ на законността за въвеждане на пръстови отпечатък в болничната помощ, съобразно българското и европейското законодателство, и по законен път този абсурд да бъде обявен за нищожен. Това искат медиците от Великотърновското ръководство на Българския лекарски съюз. Така смятам, че е редно да реагираме на това, че се нарушават нашите права като граждани. Защото достъп, конституционното ни право до достъп до медицинска помощ е нарушено преди всичко. С това чакане с часове по опашките, с това ако не може да се, ако някой откаже, както е записано в нормативните документи, ако някой гражданин, пациент откаже да се идентифицира с пръстовия отпечатък, значи той не може да бъде върнат, той ще бъде прият в лечебното заведение, ще се извърши медицинската дейност, но касата няма да я заплати. Според районната колегия в Старата столица, Българския лекарски съюз категорично трябва да се противопостави на наложилата се практика да се променят структурни закони в здравната система. Най-големия парадокс според тях е, че ако пациентът откаже да предостави биометричните си данни, то лекарите трябва или да откажат преглед, или да работят без заплащане. Продължаваме по темата. Пръстовият идентификатор може да остане в историята след решение на Висшия административен съд. В Русе двете многопрофилни болници все още продължават да го използват. Какво се случва в частното лечебно заведение, вижте в репортажа. Пръстовият идентификатор в Русе беше въведен още през лятото. След сътресенията в началото проблеми към момента няма. Според разпоредбите на Здравното министерство, индикаторът се използва при постъпване и изписване от лечебно заведение. Директорът на частната болница в Русе, доктор Ивелин Йоцов, обясни, че към момента сътресения няма. Определението на Върховния административен съд подлежи на обжалване и ние, докато не дойде официално писмо от Националната здравноосигурителна каса, че отпада пръстовия идентификатор, ние ще продължим да го прилагаме във всички отделения в нашата болница. Всяко едно отделение разполага с такъв детектор. Работата продължава по същия начин и при приемане, и при изписване на пациента, защото ние искаме да сме сигурни, че сме изпълнили указанията на касата и да можем да си получим парите от нашата дейност. Никой в лечебното заведение не се притеснява от въвеждането на идентификатора. Голяма част от пациентите не са доволни, но въпреки това отказ от даване на пръстов отпечатък почти няма. В университетската болница в Русе пръстовият идентификатор продължава да работи. Това ще продължи и до окончателното решение по казуса от съда. Това беше по-важното деня в новинарската емисия. Още новини от региона и страната ще намерите на нашия сайт tvn.bg. Разделяме се с пожелания за приятна и спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.